този час започва граждански контрол по Ньюс 7. Аз съм Ива Георгиева, здравейте! Предложенията на Българската стопанска камара за значителни промени в Кодекса на труда изправиха на нокти синдикатите. Имаме ли нужда от нов Кодекс на труда и какъв да бъде той? Това е темата ни днес, по която ни гостуват заместник-председателя на Българската стопанска камара господин Димитър Бранков и Чавдар Христов, вице-президент на КНСБ. Здравейте и добре дошли! Добре. Преди да започнем дискусията, нека да видим едно интервю с човек, седящ от двете страни на барикадата. Работодател и служител. Определено има нужда от осъвременяване и от обновяване на някои текстове в Кодекса на труда. Дали изцяло ще има нов кодекс? Това, нали, не е въпрос, на който аз директно сега мога да отговоря. Кодекса на труда, такъв какъвто е в момента, все пак е плод на една работа на много хора и е сравнително добре синхронизиран с европейското трудово законодателство вследствие на Определено има нужда от осъвременяване и от обновяване на някои текстове. Този час започва граждански контрол по Ньюс 7. Аз съм Ива Георгиева, здравейте! Предложенията на Българската стопанска камара за значителни промени в Кодекса на труда изправиха на нокти синдикатите. Имаме ли нужда от нов Кодекс на труда и какъв да е той? Това е темата ни днес, по която ни гостуват заместник-председателя на Българската стопанска камара Димитър Бранков и Чавдар Христов, вице-президент на КНСБ. Здравейте и добре дошли! Преди да започнем дискусията, нека да видим едно интервю с човек, седящ от двете страни на барикадата – работодател и служител. Определено има нужда от осъвременяване и от обновяване на някои текстове в Кодекса на труда. Дали изцяло ще има нов кодекс? Това, нали, не е въпрос, на който аз директно сега мога да отговоря. Кодекса на труда, такъв какъвто е в момента, все пак е плод на една работа на много хора и е сравнително добре синхронизиран с европейското трудово законодателство вследствие на приемането ни в Европейския съюз. Не е най-лошия кодекс на труда, който можем да си представим, но е факт, че не всички текстове в него отговарят в момента на пазара на труда и на търсенето на гъвкавост, специално на пазара на труда, независимо дали е породена от криза, след криза, технологично развитие, ако щете, на икономиката. И това основно са текстове, касаещи първо гъвкавостта на заетостта и породената от това сигурност на служителите, и другото нещо, което за нас е много важно като представители на все пак на бизнеса, е да има някаква равнопоставеност между работодатели и служители в текстовете на кодекса, защото в този си вариант, нали, не е тайна, всички знаят, че кодекса като цяло защитава правата на служителите в голямата си част. Не, че не определя права за работодателя, но те са така доста по-ограничени. Има детайли, касащи различни части от трудово-правните отношения между служителите и работодателите. Работодателите се оплакват от много бумащина, от много бюрокрация, с която трябва да се справят, която е следствие на определени текстове от кодекса. Уведомление до НАП, срок за
подаване на уведомленията, комуникация с служителите по електронен път, но и смисъл 2014 година не е нормално всеки път да се изпраща писмо по почтата с обратна разписка. И всякакви други такива елементи от осъвременяване на взаимодействието между служителите и работодателите биха могли, може би, да влязат като нови неща. Това, което е пречка, нали, като конкретика, всеки работодател си има, нали, собствената пречка, но, например, има пречка с, да кажем, когато става въпрос, да кажем, за масови уволнения, системата, за цялата процедура от 45 или от 30 дни, спазването на цялата процедура за масови уволнения, такава каквато е разписана в момента, е трудна и сложна за работодателите. Може малко да се пипнат текстовете там от гледна точка оптимизиране на цялата система. Проблем, например, е регламентирането на начина, по който, например, се издават разрешения за работа на 16-годишните. Смисъл. Ние сме държавата от Европейския съюз, която младежите най-късно излизат на пазара на труда. Средно за Европа 21 години, за нас 24. Защото ако искаш да работиш и си на 16 години, трябва работодателя да изиска специално разрешение от инспекция по труда. Разбира се, никой работодател доброволно не си навлича инспекция, а по труда да дойде да му издаде. Не е супер сложна процедурата, но е допълнителен ангажимент, може би облекчаване на режима в определени сектори за работа на младежи. Ще е доста полезно за активизирането на младежите на пазара на труда и, нали, така прословутата младежка безработица, нали, може малко от малко да леко да понамалее. Регламентирането на почасовата заетост отново е свързана и с младежката безработица, но и с цялата такава, която гарантира заетост, например, на учащи, на майки, на хора в неравностойно положение. И като казвам неравностойно положение, след това пък е и текста, който определя, че работодатели с повече от 50 работни места трябва да определят задължително работно място за човек в неравностойно положение. Разбира се, не трябва да дискриминираме хората, които са в такова положение, но да се вменява задължение на всеки един работодател. Или по-добре да се определят сектори, в които това може да стане и в които това не може да стане. Малко по по-раздвижен начин да се даде опция. Да не говорим така за моя любим член 107, който регламентира работата на агенции за временна работа, където всъщност ограниченията никак не са малки. Ние сме всъщност с най-големите ограничения в Европа по отношение на квотите на работещите чрез агенции за временна работа спрямо постоянните служители на дадено предприятие. Пак по часовата заетост. Официално в България 1% от хората са заети по часово спрямо 49% в Холандия. Сигурност, да гарантираме сигурност. Те по-добре са активни на пазара на труда, да ходят да работят, да изкарват някакви суми, да не висят в бюрата по труда и по други места. Едва ли холандската икономика е много зле, защото половината от населението им е заето почасово, или правата на холандските служители са по-накърнени от правата на българските служители, защото имат регламентирана почасова заетост. Има едно усещане, което така го има в пространството, че виж ли всички тия гъвкави форми нарушават сигурността на служителя. Е, колко да ми е сигурна сигурността? Смисъл, ти си на постоянен трудов договор до момента, до който принципала не реши, че приноси затваря производството в България, че се изтегли от държавата, колко инвеститори го направиха напоследък. И това, че си с постоянен трудов договор. Да, има определение, нали, там, обещетение и така нататък, но те не касаят, те могат да бъдат разписани в другите случаи, нали, те не касаят постоянността на трудовия договор. Да. Съгласни ли сте с това, което каза госпожа Тодорова в видеото, което бяхме снимали? Ами аз мисля, че за времето, с което разполагаше, тя обобщи голяма част от проблемите, с които се сблъскат българските работодатели. Аз само ще спомена, че предложенията, които ние сме направили, които са би следвало да се разглеждат и като позиция на управителния съвет на Стопанска камара, те са горе-долу вече на една година. Така че не сме подбирали някакъв специален момент, примерно в момента. Това е принципна позиция. Разбира се, в детайлите винаги има какво
промени. Да се добави като аргументация или да се прецизира като изказ. Важно е да се отбележи, че сходни предложения или различаващи се в някаква степен и други работодателски организации са отправили, като Търговско-промишлена палата, като Асоциация на индустриалния капитал, в това число работодателски сдружения, които нямат статута на национално представителни, като Германо-българската камара, като Американската търговска камара. И практически става дума за проблеми, които първо, за да се участва в този дебат, всяка една от организациите, от социалните партньори, трябва да има своята позиция, своите предложения. Очевидно трябва да се осигури един време за такъв дебат, на експертно ниво преди всичко и разбира се в рамките на социалния диалог, в рамките на един възможен консенсус, вероятно на някакви отстъпки така от двете страни на това отношение синдикати и работодатели. Не задължително в някакъв бърз, ускорен режим, но в режим, който действително на масата на преговорите да бъдат поставени всички основни проблеми, така както ги виждат двете страни и да се търси тяхното решаване по пътя на компромиса преди всичко. Добре, а щом нашия кодекс на труда е синхронизиран с европейския, защо тогава ни трябва нов? Това е малко силно казано, в скобки само, извинявам се. Да, кажете, аз искам да чуя мнението и на двама ви по въпроса, тъй като има хора, които твърдят, че ни трябва нов, а в следващия момент казват пък всичко ни е наред в кодекса на труда, защо трябва да го променим? Да, имаме така работодателска организация, да, която казва, че нямаме проблем. Да. Назад във времето, в периода преди присъединяването, един лидер на работодателска организация твърдеше дори, че не е необходимо да има кодекс на труда. И той считаше, че отношенията в системата работник-работодател трябва да се уреждат от общото законодателство. В правен аспект това е закона за задълженията и договорите, което урежда отношения между граждани, между физически лица, между физически и юридически лица. По-късно се появи търговския закон, но да не навлизам в правните дебри. Тезата за това, че ни е нужен нов кодекс, че този бил устарял, той е създаден 86-та година, в една друга обществено-политическа и икономическа обстановка. Съвсем но различни условия. Не са много различни условията. Труда общо взето е олегнал. Организацията, наречена Международна организация на труда, е създадена 20-те години на миналия век и тя е изковала много стандарти, които са възприети от българската държава. И в общо взето смяната на политическата система и на така икономическия доминант в това какво ще бъде стопанството, как ще бъде организирано стопанство, не влияе много съществено на огромната част от елементите, които изграждат трудовите правоотношения. Но нашият кодекс на труда винаги ще се нуждае от някакво осъвременяване. Животът е многолик, животът се развива и в съответствие с него ще се развиват всички системи, които се опитват да ни адаптират нас хората към развитието, което обективно съществува. Но да се говори за нов кодекс, да се твърди, че този бил устарял, по мое мнение е нелепо и несъстоятелно. 2007 година, януари месец, ние влизаме в Европейския съюз. Към този момент всички директиви на Европейския съюз са трансформирани, транспонирани, възприети, както искате, кажете, в нашето законодателство. Нашето законодателство отговаря на всички абсолютно европейски стандарти и на всички международни стандарти. Да се говори тук, уважаемата колежка, че е бил малко лош, не е достатъчно добър, са така определения, които биха могли да бъдат пришити към нещо друго. Тая чаша не е достатъчно добра или масата е малко лоша, но правната рамка, която регулира трудовите правоотношения, отговаря на изискванията. В хода на нашето пребиваване в Европейския съюз от 2007 до сега бяха направени също редица изменения в закона. Ние нямаме нищо против да се променя закона. Въпросът е, че това трябва да става след един общо приет анализ за това какво трябва да се промени и защо трябва да се промени. И още нещо, как трябва да се промени. Всичко това, което говори уважаеми господин Бранков, госпожата, е в качеството им на представляващи интереси на работодателя, разбира и бизнеса. Те отстояват определени интереси. В този смисъл да се проявява загриженост към младежката безработица и да си служат с аргументи, които имат социален характер, е нелепо.
Те трябва да мислят за печалбата и за конкурентоспособността. И за това мислят всъщност, когато ви говорят за нов кодекс и за любимия член 107 и за почасовата заетост и така. Господин Бранко, вашето мнение по въпроса? Значи, дали изцяло нов кодекс или съществени изменения и допълнения на сега съществуващия, това, разбира се, също е дебат. Не мисля, че е най-важният. Но аз продължавам да настоявам на предишното. Ние се нуждаем от радикални промени и не само в сферата на трудовото законодателство, в сферата на образованието, например. Смятате ли, извинявайте, че ви прекъсвам, да има референдуми за промяната на кодекса на труда и изборния кодекс? Защо закон забранява това? Значи аз не съм, нали, прецизен в това отношение, в правно отношение, но смятам, че референдумите са едно много мощно, един мощен инструмент демократичен и те трябва да се ползват по предназначение. Не с уръдия да убиваме връбчета и така мога да се израза. Да се върнем на темата. Значи, транспонирането на европейските директиви в редица от случаите стана и на конвенции на МОД, в това число, в редица случаи стана с редица ограничения, с развискателност, с влагане в законодателство на изисквания, които не проистичат пряко нито от конвенциите на МОД, нито от директиви на Европейския съюз. Мога да дам такива примери. Примерно агенците за време на работа, аз съвсем не съм съгласен, че HR специалиста госпожа Тодоро, която показахте преди малко, няма основание по отношение на агенците за време на работа. Там бяха вкарани ограничения, които липсват съответно в директивата и практически те ограничават тази форма на заетост до 0.2% от цялата заетост в България. В Холандия, която беше давана като пример, вероятно това е над 4-5, може би и повече процента. Но да се върнем на темата, която за мен е една от много съществено важните и тя е въпросът на промяна на образователната на система и на пазара на труда и на трудовите отношения. Нищо нелепо няма в това да настояваме за едно пререгламентиране на заетостта на младежите от 15 години. Вие знаете, че в Евростат, когато отворите страницата на Евростат на всички показатели, свързани с пазара на труда, виждате, че работната сила, икономически активните лица в цяла Европа е дефинирана в диапазон от 15 години нагоре, до 64. И повече за всички, които желаят и след 64 години да участват на пазара на труда. 15-годишните ограничения за работа на 15-годишните, които са нерегламентирани в съответна наредба, първо са изключително трудни за преодоляване, второ, налице са редица ограничения, а само ще дам едно от тях. Забранява се на 15-годишните да работят със седа рогат добитък. Извинявайте, издадени са за миналата година само около 1000, ще сбъркам малко, но не в порядък, около 1100-1200 разрешителни. Само секунда. За да се веде така реченото обучение чрез работа, което е доминиращо в Германия, в Австрия, в Швейцария и практически Америка тръгва към в тази посока да следва немски опит и цяла Европа тръгва да следва немски опит. Това означава, че вие за 4 випуска по минимум 30 000 души, половината от всеки един випуск, 60 000 горе-долу постъпват всяка година в образователната система, в началното образование, поне половината от тях би трябвало да влязат в една усъвременена система на професионално образование, което означава да полагат едновременно труд при даден работодател, по този начин да придобият умения, документ за квалификация, паралелно, разбира се, с продължаване на средното си образование. И това обхваща над 120 000 лица всяка година. 4 випуска по 30 000 души. Ние имаме издадени 1000 разрешителни. Всичко това е нелепо, прощавайте. Извинявайте, не е нелепо. Ние имаме нужда от това тези... Това е нелепо. Само секунда, господин Христов. Тези деца няма какво да правят на улицата. Не се грижете за да децата. Се занимават има с наркотици. Има кой да се грижи, да представлява на децата интересите. Значи, грижете се за бизнеса и за печалбата си, което всъщност правите и търсите работна ръка за през тезите за дуалната система. Добре, стряскащо ли е това, че в България за нейната квалификация и нейната адаптивност към пазара на труда? Тук, зад идеята за въвеждане на дуалната система в съзнанието на огромната част от зрителите, това все още нищо не означава, тъй като то не е изяснено като принципи и сред нашите ръководни органи, държавния предвид. Се съдържа нещо, което в България е било. Има го и сега. Въпросът е да се подпомогне образователния процес чрез достатъчно часове реална работа в практиката по специалността, по която се обучава подрастващия ученик, този, който се образова.
Това е целта на тази роля, която трябва да играе предприятието, реалната трудова среда спрямо образованието. Това може да стане и то следва да стане, и ние не сме против това, но водещата роля на образованието тук трябва да се запази. Не да се маскира идеята да привличаме работна ръка от този контингент хора, евентуални наемници, чрез приказки за дуалната система и олекотяване на режима за назначаването им по трудови правоотношения. Практиката, работата в предприятието във връзка с образованието трябва да се уреди и няма никаква пречка от гледна точка на закона да се уреди в съответните закони, които уреждат образованието. Като част от образованието, а не като работа по трудово правоотношение. Работата по трудово правоотношение на младежи, не навършили пълнолетие или непълнолетни в някои случаи, е вече уредена. И приказките за това колко ние сме били назад от Холандия или Германия, са приказки не от грижа за младите хора, а приказки от грижа да не имаме работна ръка. Млада, която ще работи ефтинко, разбира се, не високо квалифицирани, която ще подготвим и ще учим да ни бъде работник. Добре, няма никаква майките, пречка, нека да работят. Дайте да видим и майките, защото вижте, в крайна сметка... Вижте, да оставим на страна това, че тук става дума за подрастване на подрастващи, за особено психофизическо състояние, което трябва да се следи. И не инспекцията е първата бариера за това дали да дадем разрешение на един млад човек или да не дадем да работи. Родителите са тия, които по силата на други закони следва първо да си дадат съгласието дали да работи детето или не. Това се изпуска, защото съзнанието на родителите лесно ще го нагласим, лесно ще го наманипулираме след това. Така че няма никаква пречка да се развива идеята за работа като практика, но в рамките на образованието и доминирано от образованието, а не като работа по трудово правоотношение, нещо отделно. Което... А това ли е идеята на бизнеса? Ами аз така я схващам, но вижте, за да мислим по каквото и да е тема, дали ще е дуалната система и работата на младите хора, дали ще е тая пословата директива, която аз в личен план изразявам личното си мнение, въобще не трябваше да се въвежда за България, тая директива за временната заетост, и е прекрасно уредена, даже колкото се може повече трябва да я свиваме, защото тя нищо не носи, освен печалби на определени търговци, които се занимават с търговия с работна сила. Това носи на бизнеса, а заетост не носи. Тази форма на работа нито носи заетост, нито носи кой знае какво повишаване на квалификацията. Има отделни предприятия, в които се използва поради други причини, които всъщност работниците минават през един посредник. Няма никаква пречка вие да бъдете посредник на мен, за да сключи господин Бранков с мен трудов договор. А не вие да сключвате с мен трудов договор, след което да ме пращате да работя при него. Между мен и вас няма никакво отношение. Отношението е между мен и господин Бранков. Това е една измислена комбинация от отношения, която е наложена поради интересите на капитала и трансфера на работници, нали така беше? В това число и така може го наречете. Какъв трансфер на работници? Трансфера на работници става през други режими, през командировки и така нататък. Има директиви в тая посока. Сега се говори за друга директива, да започне да се урежда трансфер на работници за Европейския съюз от трети държави, които не са вътре, които ще създадат нови проблеми. Ние гледаме да уредим нашата къщичка в България, ние сме част от цялото. Мисля, че тук по-скоро бих е проблема... искал да кажа следното. Аз се занимавам с трудовото ни законодателство в качеството, което заемам, разбира се, в някакво развитие в организацията, в която работя, повече от вече 15 години, от 98 година. Никога до сега, освен 2001 година, поправки в закона, в кодекса на труда, не са били правени на базата на едно предварително изясняване на тия въпроси. Да има един материал, в който да се обединим какво трябва да бъде променено, защо трябва да бъде променено, до каква промяна ще доведе това, как ще бъдат отразени вътре интересите и на бизнеса, не отричам бизнеса си има своите интереси. Безспорно, не поставям под съмнение неговите интереси. Само, че тези интереси не трябва да навлизат в полето на интересите на хората, на работниците и служителите. Това е целият въпрос. Този баланс трябва да намерим. А сега за подобни опити да се манипулира общественото мнение, се предлагат промени в законодателството, по които отдавна сме говорили, без да се обяснява защо, с приказки за това какво било в Холандия и какво било средно статистическо в света. Ами в Холандия и в Люксембург средно статистическите минимални заплати и средни заплати са много по-високи от нашите. Защо в България нито работодателите, нито работниците не се стремят към почасова работа по принцип? В тази посока процентите отнесени към Европейския съюз са действително по-малки. Защо преобладават безсрочните трудови договори? Ами защото те носят повече стабилност, защото доходите са ниски и поради тая причина се налага да работя колкото се може повече и така нататък.
Сега по Нюс 7 е време за новините. След това продължаваме разговора в студиото. Напомняме, че вашите сигнали може да подавате на control.bg или на 02-42-72-424. Очакваме ви. Трябва ли ни нов кодекс на труда? Това е темата на граждански контрол днес. Припомняме, че работодателите предложиха да могат да назначават 15-годишни, да се въведе електронна трудова книжка и да се регламентира трансферът на работниците между фирмите. Гости в студиото ни са заместник-председателят на Стопанската камера господин Димитър Бранков и вице-президентът на КНСБ Чавдар Христов. Преди да продължим разговора, да видим втората част от интервюто с специалиста Елена Тодорова. В този си вид кодекса на труда не смятам, че създава кой знае какви пречки на служителите. Може би пречка е това, че когато човек е освободен, трябва да дойде да си вземе трудовата книжка, например, защото ги преследваме с нотариални покани, с всякакви видови покани, писма, куриери, да ги приканим да дойдат, ако обичат милите служители да си вземат документите. Не смятам, че има нещо, което така драматично да пречи на един служител да работи добре. Определени са правилата, определени са, например, наказанията в дадени случаи. Процедурите са достатъчно добре разписани, за да са така благоприятни. Затова един служител да докаже колко е лош работодателя му, ако реши да го уволни дисциплинарно. Не виждам нещо, което да пречи на служителите. Ако трябва да говорим за обновяване на текстове, може би наистина трябва да се търси баланс отношението спрямо работодатели, спрямо служителя. Трябва да се отразят новите тенденции на пазара на труда, новата икономика. Все повече вървим към икономика, ориентирана към услугите. Има безкрайно много хора, хиляди, заети в сектори, технологични сектори, сектори на изнесените услуги, които са толкова далеч от концепцията работник, производство, оператор, машина. Работодателите се стремят, добрите работодатели, всячески да осигурят нормални и добри условия на труд, за да привличат хубавите и добрите кандидати. Така че пак ще се върна на това, че това е пазар. Има търсене, например, на хора, говорещи чужди езици. Разбира се, всеки работодател, на който му трябва такива хора, се стреми да бъде максимално привлекателен, независимо дали в кодекса са разписани текстове, просто защото той има бизнес цели, които трябва да изпълни и му трябва точните хора. И заради това създава условия тези хора да се чувстват добре на работното си място. И това не е непременно нужно да бъде разписано в кодекса на труда. Има текстове от 86-та в кодекса на труда. Има и устарели текстове, има и съвсем актуални текстове. Не бива да генерализираме и да кажем кодекс е стар, за нищо не става. Има много добре синхронизирани текстове и с европейски директиви, и с европейското законодателство. Има и стари, само наредбата за трудовата книжка, която е следствие, което, разбира се, нали, трябва да си помислим за какво служи този документ, трудова книжка, може ли да мине в електронен вариант. В Англия, като няма трудови книжки, какво пък им пречи да се пенсионират и да си докажат трудови осигурителен стаж? Изравняването на трудов и осигурителен стаж. Има неща, които могат да се пипнат. Така че периодично се ангажират и работодатели, работодателски организации с даване на идеи и предложения за усъвременяване. Сега, доколкото всичко, което е така идея, може да бъде вкарано в кодекса, е друг въпрос. Господин Бранков, към вас. Съгласни ли сте с това, което каза госпожа Тодорова, първо за трудовите книжки и след това, че служителите в крайна сметка имат доста повече привилегии от работодателите? Да започна от последното. Действително, кодексът като че ли слага превес на правата на работника. Мое е това впечатление, мое е това твърдение. Може би съвсем обосновано. Счита се, и пак казвам, затова има вероятно аргументи, особено в условия на икономическа криза. Пазарът се на труда, дай Боже, да бъде по-друг след години, след една, след 2, след 3 и повече години в България. Но вие помните
2007-2008, когато и за квалифициран, и за неквалифициран труд се намираха трудно хора. Така че пазара на труда се промени. И отношението работодател-работник и така се каже сила в това двустранно отношение могат в различни години, в периодите на икономическа криза и на пик, да бъдат различни. И въпреки всичко, аз съм съгласен с тезата на колегите от синдикатите, че като че ли в този тип отношения, така по-сериозната защита трябва да бъде за работника и служителя. Поред причини. Директно от Конституцията. Окей, но поред причини, аз затова не смятам това за дебат, за тема на дебат. Дебата обаче включва и една трета страна, която не е представена тук. Освен интересите на работодателите и на наетите работници и служители, аз ще ви върна на реалността. Над 18% реална безработица в България. Тоест има една голяма част от хора, които нямат достъп до труда, нямат достъп до пазара на труда. Пазара на труда, да. Разбира се, при всичко, при това, че липсват работни места, които отговарят на тяхната квалификация, на техните очаквания за заплащане на труда. Нали, това е вероятно тезата на колегите от синдикатите. Но и включително и по причини на това, че редица форми на заетост са ограничени твърде, как да кажа, свръхвзискателно в нашето трудово законодателство. По отношение на 15-годишните. Нека да се върнем. Не сме го изчерпили. Изчерпахте вашата гледна точка. Нека да кажа и моята. В момента, днес, няма да споменавам вестника, но днес излезе едно проучване. Между другото, то, част от него, то е и на Световната банка, но част от числата, които се цитират, са произведени, защото Стопанска камера е предложена Национално осигурителен институт да ги произведе. В момента ние имаме едно съотношение на осигурени лица към пенсионери 1:1. Нормалното съотношение е 2:1 в зрелите икономики, 3:1 дори бих казал. Тоест, ако не се отвори пазара на труда изцяло, включително в сегашната ситуация на продължаваща криза на пазара на труда, би казал и в икономиката все пак, да се отвори за един огромен контингент от хора. Включително за млади хора, които никога няма да се върнат в образователната система. Но за да влязат на пазара на труда, трябва да минат през някаква форма на квалификация в обучение чрез труд, да получат съответната квалификация и да се явят като реални участници на пазара на труда. Ограничавайки, беше споменат и Международната организация на труда и конвенциите. Ако не бъркам, господин Христов ще ме поправи, но ние сме абонати и сме ратифицирали вероятно над 100 конвенции на МОТ. Или ако бъркам, то е малко. Може би 80-90, да речем, ако малко така преувеличавам. Щатите са ратифицирали 19 или не повече от 20 и нещо конвенции. Значи това показва, че при това ние сме ратифицирали включително и в предишни години, 2008, остарели концептуално конвенция на МОТ, включително на социалното осигуряване, 2008 година ратификацията, която се случи. Така че трябва да премерим интересите, нуждите на страната, включването на млади хора на пазара на труда, паралелно учейки, паралелно сключвайки особен вид трудов договор, когато те подлежат на обучение, при намалена продължителност, са регламентирани условия на труда, всички ограничения, за които преди малко господин Христов спомена, с права да бъдат осигурявани, да трупат осигурителен и трудов стаж, докато се обучават. Това може да стане и без трудов договор. Значи това следва да става и с трудов договор, защото това е практиката в страните, които... Значи, това може да стане същото, което вие искате, но и без трудов договор. Аз не виждам, между другото, много голямо поле на спор тук. Ние, аз мисля, че на експертно ниво бързо бихме стигнали до консенсус. Дайте да го изясним. Какво трябва да се направи. Дайте да го изясним, да. Да, абсолютно. Кои неща точно трябва да се пипнат в кодекса на труда? Извинете, господин Бранков, ще така се намесва, но се опитвам да помагам на водещата да балансира времето. Вижте, един от големите проблеми е, че ние много малко, но в нашата практика има така подобни моменти, много малко предварително си изясняваме какво и защо. Хващаме един проблем, стреляме, защото имаме интереси. И се чудим как да ги направим благоприятни за общественото мнение. Няма никакъв проблем. Аз не съм против това, което господин Бранков говори в своята дълбока същност. Но трябва да видим как да го направим, под какъв начин да го направим, че правата
интересите на хората, да се направи така, че всички хора да са защитени максимално. Да са защитени. Ето в този смисъл ние водим спор. Дали това трябва да става с трудов договор? Водещо ли трябва да бъде тук трудовото правоотношение или водещо да бъде отношението образование? Що се отнася до ние, които са отпаднали от образователната система, те и сега вече работят. Работят на тъмно, на черно, им се плаща на ръка. И някой им предлага по този начин да работят. Трябва да видим и там в тая посока. Не можем да оправяме проблемите, които сме създали всички ние и управляващите в осигурителната система през всичките тия години с разширяването на полето на работещите. Ми дайте и сокалчетата да им търсим някаква форма с този... Вече преувеличени, разбира се. Но просто за да илюстрирам нашата теза, нашия подход, какво пречеше предварително, преди да пуснете вашите предложения, както вие, така и БТПП, да ни поканите на един разговор, както сега постфактум се опитваме да го направим, да седнем и да ви кажем нашите аргументи, да ви кажем... Трябва да има някакъв баланс прямо работодател и слушатели. Ние много малко все още си говорим. И затова сме направили някои предложения. Заедно сме ги направили с работодателите, с всички, почти всички работодателски организации, за така няколко текста нови в кодекса на труда да се създадат, които да развиват на ново равнище двустранния и тристранния диалог. На всички равнища на неговото така съществуване и състояване. Обаче тия предложения държавата не ги приема. Ние забравяме тук в този разговор да изследваме какво е отношението на държавата към всичките тия промени, които се предлагат и въобще към трудовото законодателство и неговото развитие. Те сега, те сега правят изборен кодекс и не може да се занимават. Каквото и да си мислим ние и да казваме тук пред вас или в някоя друга медия, включително и в НСТС, ножа и хляба са в държавата, тези, в органите. Тя е орисана по конституция да управлява, не ние. Много често тя се извинява с обстоятелството, че между нас възникват спорове, вместо да потърси начин как да ни обедини и да изясни кое как трябва да бъде решено. Но, за съжаление, лобизма наделява в много от случаите. И не е ясно кой е синдикалния лобизъм също, нали? Включително и синдикалния, но той е вече не лобизъм, а това са протести. И когато ние имаме един протест от месец ноември миналата година и е поставил няколко искания, сериозни искания, това са гражданите, избиратели. Суверенът е излезал, макар една част от него, да каже какво иска. Тези, кажете, които не ми, са били е толкова страхливи да го направят. Не, добре, вижте, кое скандализира според вас най-много от всичко това, което има като предложение за нов избирателен, за кодекс на труда? В смисъл, кое скандализира? Ами, има явно някои части точно като предложения, които скандализират... И в предишни дебати, слава Богу, в момента това като че ли не се случва, но се извеждат едно-две предложения и се забравя за пакета, който говоря за това, което ние сме предложили. Но ако говорим в по-широка позиция за пакет, пакета за мен е това, което са предложили останалите работодатели, това, което предлагат и синдикатите. Това е пакета, който следва да бъде разискван детайлно, експертно, разбира се, и с вземане някакво отношение от страна на държавата в подходящия момент. Не сте се. Това е органа, в който това трябва да случи, неговите ресорни комисии. Само да кажа, значи, имаме... За 15 годишните ли? Не, и за 15 годишните мога да кажа, че да повторя това, което може би господин Христов не разбрахте. 120 000 учащи между 15, 18, 19 годишна възраст трябва да влязат в обучение чрез работа. Така речената дуална система. Да е а мислите ли, че това може да има възпитателен ефект? А не 1000, както са в момента разрешителните. Например, да го погледнем от друга гледна. И трябва да попитаме децата и техните родители дали те искат да работят. Целият въпрос е, че няма никаква пречка тези 100 000, зависимо, има някои училища, в които не можем да ги вкараме в реални условия. Има такова образование, което дава една обща подготовка и няма как да влезат. Тук въпросът е да влезат не през трудов договор, да влезат по друг начин, по друга форма, да не бъдат със статут на работници. Защо да не бъдат със статут на работници? А вие искате да бъдат със статут на работници. И в Германия със статут на работници. Оставете къде е в Германия. В Германия заплатите Холандия... са много по-високи. Значи, минималната работна заплата в Германия 500 евро. Как оставете заплатата? Ама вие ще получите заплата в момента, в който се обучите, да дадете резултат. И вие нямате работна сила, защото огромна част от способните и кадърни са работници се навънка. Избягаха, защото не им се плаща. Сега по Нюз 7 е ред на рекламния блок. След това продължаваме разговора в студиото. Връщаме се в студиото с темата за кодекса на труда. Продължаваме. Говорихме си за кои са най-скандалните предложения, за това дали трябва да се работи от 15 години или не.
и кой всъщност трябва да го приеме всичкото това нещо. Исках да споменем и майките, как те ще са защитени, какво е вашето предложение и да обобщим по някакъв начин. Защо търсим скандалните предложения? Защо не потърсим консенсусните на първо място? Имаме признание, че има скандални предложения. Значи скандални са такива, така, защото по този начин дет се казва, се взима четката и се защото обикновено хората виждат само тях. Вижте, хората виждат това, но което... нека да ви припомня две предложения. Да, само две предложения. Не скандални предложения. Не, понеже мисля, че беше и мой ред малко да взема на думата. Ние сме предложили нещо, което не мога да в момента да цитирам официалната позиция на КНСБ, но във всеки случай на КТ подкрепа е положителна. Създаване на специализирани трудови съдилища. Нещо, което включително с медиация, с един извънсъдебен решаване, извънсъдебно спор. Предложили сме нещо, по което срещаме опозиция, надявам се, не на синдикатите, повече на Министерството на труда. Аз лично не можах да разбера аргументите. Пълен електронен регистър на образователния и квалификационен профил на всички български граждани. Особено за образование и за квалификация придобита с държавни средства. Българска държава в момента не знае аз какво съм завършил, кога съм завършил, коя е номера на моята диплома, какво е професионалното направление или специализация, която съм придобил. По-важно, че работодателите не знаят. Доста непонятно. Работодателя може да ме попите, аз съм длъжен да му кажа. Работодателя трябва да го знае. Българската държава не го знае, тя плаща тези пари, но не го знае. И ние предложихме дигитализиране на всички тези данни. Имаме ли достатъчно финансов ресурс, за да За никакъв, огромен финансов ресурс не става дума. Става дума за вменяване на задължение на съответните учебни заведения, дигитализират налични данни на хартия, макар и за поколението, които са на моята възраст, и държавата да може да упражнява политики на заетост, политики, образователни политики. Значи, ето за тези неща говорим консенсусни, малки предложения, които обаче с много голям... Кодекс на труда. Не съвсем. Не съвсем. Касае, например, как да не е в... Касае уведомленията по сключените трудови договори, защото през тях се дава тази информация. Може да се даде. Така че говорим за действително за широк фронт, за много предложения, които трябва детайлно да бъдат обсъдени, без емоции, без скандализирани. Да, трябва да се седне и да се поговори. И има някои така предложения, в чиято основа, чиято същност, ние приемаме положително. Но отново се сблъскваме с проблема, че нямаме сериозен експертен разговор, спокоен експертен разговор, закрит от така медии камери. И от евентуални използвания на в един или друг ракурс на тези разговори. Трудовите съдилища. Трудовите съдилища са нещо, по което ние отдавна имаме общо съгласие. Преди повече от 3-4 години Икономически и социалния съвет на Република България, в който сме и ние, синдикатите, представени и работодателите, прие становище. И това становище го сподели с държавата. Обаче държавата има някои други съображения по отношение на специализираните трудови съдилища или на специализирани трудови състави. Проблема обаче виси. Сега ние отиваме в една друга посока. Имаме идея и скоро ще я разработим и ще я предложим за създаване на особени юрисдикции по подобие на френските консей приудом, те са особени съдилища, в които работодатели и синдикати заедно се произнасят по конкретни трудови спорове. Само че за това трябва да бъде поправена конституцията малко и така нататък. Да, тук имаме, но това е вече тема отдавна приключила. Да, вие трябва да стигнете до някакъв консенсус, за да може да стигне до госпожа Тодорова, за която говори за трудовата книжка и трудовото досие. Нищо лошо. Той, живота и развитието на технологиите ще ни принудат да го направим това. Но дали сега е момента и как да гарантираме, че ако го въведем като задължителна норма, то ще се спазва навсякъде. Има много предприятия и работници. Или е възможно да има, които да не могат да се подчинят на такава правна норма, просто защото нямат техническите средства и умения за това. Значи трябва да мислим в тази посока. Що се отнася до регистрацията на дипломи, да имаме пълна информация по отношение на образователния ценз на българите. Хубаво, чудесно. Образователният ценз на българите не е въпрос само на мен или на господин Бранков или на вас. Той е проблем, който интересува и държавата като цяло, и бизнеса, включително да. И международни организации, факт. И международни държави, и други държави. Няма лошо да се създаде. Когато обаче говорим и тия неща, трябва да седнем и да си ги изясним какво точно, как ще стане и защо пред кодекса на труда. Ние искаме да се... Сега темата за агенциите за време на заетост, тази директива, която се споделя, че била много ограничаваща, че в Холандия колко много, пък тук колко малко. В държавата никой няма яснота колко са.
факт. На етите работници в тая посока. Ние искаме също да се въведе информационна яснота. Господин Бранков, едно последно изречение от вас, тъй като трябва да приключваме. Какво е вашето мнение? Ще стане ли тази година промяна в кодекса на труда и мислите ли, че може ще... да се стиснете ръцете, както се казва? И сега след малко ще станат стажантските договори. Работата на парче по кодекса на труда доказва, че не работи в интереси на работниците и на работодателите. За нас е важно, че дебатът е стартиран. Надяваме се, той на експертно ниво задълбочено да бъде проведен. По никакъв начин не сме заобикаляли синдикатите. Аз само ще дам един пример, че ние бяхме заобиколени от синдикатите, когато въведаха възстановяването на данък доход физически лица. Това не е трудово правен проблем. Окей, това е въпрос на трудовото, на жизненото равнище, което е пак в обхвата на НСТС. Значи, това не е данъчен проблем, е въпрос на жизненото равнище и затова той подлежи на дебат в НСТС. Имахме и други опити, но не искам в момента това да извеждам на преден план. За нас е важното, не знам дали годината е подходяща за това, защото в момента така чуваме едно оглушително мълчание от страна и на левите и на десните позиции, включително на тези, които искат да правят реформи в българското общество, но за мен е положително това, че дебат вече се води, макар и през медиите на този етап, а трябва да го водим на експертно ниво, да постигнем консенсуса и той да бъде оформен с съответните промени. Ние ще продължим да ви каним и да водим дебата, за да може наистина да стигнем до решение за този кодекс на труда. Довиждане от мен, Ива Георгиева. Хубав ден ви пожелавам.